Добро утро! Вие сте с рубриката Духовен поглед. Аз съм Румяна Иванова. Честит празник! Честит Димитров ден! Днес почитаме паметта на свети великомъченик Димитрий Солунски. Името Димитър е изключително популярно. То произлиза от древногръцкото име Деметриус, посветен на Деметра, син на Деметра. Деметра била древногръцка богиня на плодородието. Димитър, когото почитаме днес, отказал да бъде син на Деметра и станал син на Христос. Той се родил през 3 век в Солун в семейството на градоначалника. По това време имало гонение на християните, затова родителите му тайно служили на Господ Исус Христос. Те дълго нямали дете и усърдно се молели. Когато Димитър се родил, те тайно извикали свещеник и го кръстили в дома си. Възпитали го в любов и покорство на Светата Троица. Димитър получил добро образование. След смъртта на родителите си станал богат наследник. Император Максимиан го поставил на мястото на баща му, градоначалник. Възложил му да изчисти Солун от християните. Димитър не му отказал, а сам започнал да проповядва за Божието царство, за разпнатия и възкръснал Божий син, Господ Исус Христос. През есента на 306 година новият император Галерий се връщал от военен поход на изток и минал през Солун. Димитър се подготвил за срещата с него в пост и молитва, раздал имота си на бедните. Император Галерий се срещнал с Димитър и слушал неговата изповед на вяра и го затворил. В затвора светеца постоянно се молял с псалми, хвалял Бога и му се покланял. По това време на градския стадион се устройвали зрелища за императора. Негов силен борец Ли се изправил срещу поредния християнин и го хвърлял върху остри копия. Младият християнин Нестор решил да застане срещу Лий и потърсил благословението на Димитър в затвора. Излязъл на арената с възглас: „Боже Димитриев, помилвай ме!“ Императорът чул и веднага заповядал да бъде убит. Изпратил войници и в затвора. Според преданието на този ден, 26 октомври, свети Димитър Солунски чудотворец бил убит. Житието на свети Димитър ни подбужда към размисли за вярата, властта и парите. Шири се мнението, че властта и парите развалят добрите нрави. Явно не винаги е така. За Бога няма невъзможно нещо. Той спасява и бедни и богати чрез благодата на Светия Дух. Страхът от Бога е начало на мъдростта, но любовта към Бога и покорството на волята му са солта, която пази човешкия нрав. Добродетелите са несъвместими с атеизма и безбожието във всичките му разновидности. Защо? Не е ли тесногръдо да мислим така? Защото ако Бог не съществува, всичко е допустимо и възможно. Дори да живеем с маската на благоприличието, има ситуации, които извеждат на показ същността ни, сърцето ни. Ако там не живее Светия Дух, ако Бог не е направил обиталище в душите ни, ще се озъби един звяр, гневен, злобен, ядовит. Бунтовният човек иска сам да управлява живота и добродетелите си. Нека в този светъл ден празникът на един Божий угодник, свети Димитър Солунски, чудотворец, смирим душите си с Бога в покаяние, за да видим добри дни. Промяната в България започва от мен, от теб. Родителите на свети Димитър го научили да обича Бога повече от живота си. Праведни и честни управници сме длъжни да възпитаме ние в домовете си. Да се помолим: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки.
Амин. Желая ви светъл празник Димитровден и благодатна седмица. Очаквам мнения и въпроси. Адресът на рубриката във Facebook и YouTube е Духовен поглед на български с интервал между двете думи.